Кои са най-хубави да слагим повече? Искам другото. Yes? Виждаш колко стана такова. Искам Има, трябва да има повече червени. Иначе ще има повече. Ето и то това хубаво оранжевото. лава. Лава. Тук ми чита. Мамо, тук ми чита. Тук ни е чита. Мама, тук ми чита. Мама, тук ми чита. Мама, тук ми чита. Върху другата недоволството от себе си и разочарованията си от другия. Победата е лоша, симпатните ви по отношение на днес, те казват, че определите вие, нещо да е лоша е наказателно от общ характер. Нямаме свещ да здрасне. Между бивши съпруги. От я знам, имате ли свеж? Миналия епизод на съда Лиза. Ами има ино. Зелено? Да, тук има ино. Това е оранжево, дето го буташ. Къде е зеленото? И там. Това е синьо. Ето го зелено. И друго иното. И друго ино. И друго зелено. Точка, Д, точка и точка. За виновен в това, че на Готово ли е? 25 юни